Здравейте, приятели! Започва третия брой на Изворче за месец август. Заредени сме с много настроение, защото вече се запознаваме с сценария на днешното предаване и вече знаем какво предстои. Нямаме търпение да го споделим с вас. Предстои да станем свидетели на куп невероятни изпълнения на деца таланти от различни села и градове в България. Заслужава се да видите всяка секунда от това издание на Изворче. Гледайте и слушайте! Везден раден, не запояла попладне. Rada zapojala, radele ubavo, ta začuja, rada na široko, na široko. Rada na daleko, radele ubavo. Валерия представи се отлично, както и очаквахме да се случи. Доволна ли си? Благодаря много, да. Много съм доволна, много ми харесва. За втори път идвам на този конкурс. Страхотно. Как започнаха при теб нещата? Как се запали по народното пеене? Ами, аз още от много малка пея, но просто когато пеех, аз пея всякакви, започнах да пея, нали, като малка пеех всякакви песни, но когато пеех народно, просто ми от душата ми излизаше и за 7 годинки почнах да се занимавам специално с народна музика и оттам в музикалното и така. Искам да отправя специални благодарности към госпожата ми по народно пеене, Нелка Петкова. Без нея нямаше да бъда това, което съм в момента. Сега се обучаваш в музикалното училище в София. Да, Национално музикално училище Любомир Пипко в София. На колко години си, в кой клас? Сега съм 8-ми клас, на 14 години. Вероятно смяташ бъдещето ти да бъде свързано с народното пеене, така ли? Да, да. Мисля да си продължа с народно пеене. За сега така съм го решила. Какво е най-важното да бъде изпълнена една народна песен качествено, така както го правиш ти? Ами, за да бъде изпълнена една народна песен, тя трябва да излиза от душата и от сърцето на човека, да го чувства, да чувства песента, да може да я изпее, да се радва на това. И какви песни изпълняваш? Народни? Ами, шопски са. Шопски, да. При тях, кое е специфичното при самото пеене? Ами, може би бавните песни, тресенето. Това е по-специфичното. Те са и по-бързо темпо и не всеки може да ги изпее. Рано ми е море, слънце огреяло, још по-рано море, роса йо паднала, йо паднала море от момино цвеке, от момино цвеке и от неве. Овчари го берат, на глави го носат, на глави го носат, на венци го вият, на венци го вият, по гора мерише. Okay.
след песните на Валерия, сега е време и за танци. Нека се съобразим и с музикалните вкусове. И на ценителите на танцовото изкуство. Ясно е вече. Продължаваме с танцови изпълнения. Добра среща във Велико Търново, няколко минути след изявата на сцена. Как се чувствате? Чувствам се много добре, понеже децата се справиха много добре според мен. Заради толкова малко труд, 2 години вече ги обучавам, тия малките, и се справят много добре. Те за първи път участват на Балканфолк? Големите за, поне за четвърти път, обаче малките за първи път ги водиме. Страшно ли беше на сцената? Не! Много време ли ви отне да научите тези танци? Не. Малко. А трудни ли са? Не. Браво на вас. Ами да кажем и какъв е репертуара? Репертуара се състои от всякакви танци, от всяка област в България. Тракийска, шопска, добруджанска. В зависимост от това, кое колко по-бързо се възприемат. Опитвам се да направя от всяка област, понеже танцовия фолклор е много така развит във всяка една област. Затова се стремим да ги запазим абсолютно всички области, а не само тракийска, както сме ние там в Тракия, в Пловдив, в Поповица. Надявам се, че идните години ще продължаваме така да работиме и само напред да дързаеме. Каква възраст приобщавате децата към фолклора? Коя е най-добрата възраст? По принцип най-добрата възраст е от втори клас нагоре, понеже тогава вече им идва повече танцовалната памет, която трябва да имат. Иначе преди това също се опитваме да направим нещо, обаче е много по-трудно с по-малки деца. Затова аз предпочитам от първи-втори клас нагоре да почнем да работя. Какво развива фолклора от децата? Имате ли наблюдения? Променя ли ги по някакъв начин? Променя ги, да. Обичата към фолклора, това е едно от най-важните неща, които трябва в България. Затова аз се стремя да преподавам танци на деца. Затова съм в това село. Затова преподавам тия сладури. Просто, какво да кажа? Какво провокира идването ви тук? С какво ви привлече Балкан фолк? Еми, Балкан фолк е едно от хубавите фестивали, които за фолклор из цяло България. Просто решихме да ги изведеме някъде децата, да се изявят не само на малка сцена, и на голяма сцена.
вече в няколко издания на Изворче ви показваме старинни занаяти. Показвахме ви как се прави хартия по древни методи, а също и занаята ковачество. Днес поредицата от занаяти ще продължи с плетене на кошници. Интервюто е заснето на историческия хълм Царевец във Велико Търново. В дните на международното изложение Културен туризъм. Ще ви помоля да се представите първо. Диана Стоянова съм от клуб Традиция Клон Велико Търново. Какво изработвате в момента? Заплитам кошница, това е дъното, оттам започвам. Като самата изработка е от върбови клонки, прясно откъснати, защото тогава все още са жилави и могат да се обработват лесно. Иначе ето кошнички от миналата, по-миналата година оплетени, след като изсъхнат, те вече са чупливи и не стават. Кошнички, панерчета, въпрос на фантазия е вече как ще се изработи, с какви размери. Предназначението също е най-различно, както събиране на плодове, зеленчуци, така и за принасяне по-големи кошови вече за дрехи. Най-различно приложение може да се намери. Материала също може да бъде много различен. Ракита се използва, но там вече самата обработка на материала е различен. Техниката е основно приплитане. Отгоре-отдолу. Как точно се нарича този занаят? Кошничарство. Кошничарство. Може ли да демонстрирате как плетете? Да, разбира се. Както ви казах, приплитане. Отгоре-отдолу, отгоре-отдолу. Колко време отнема изплитането на една кошница с такъв размер, какъвто виждаме на масата? Зависи от сръчността, но основно около 2-3 часа. Ако се хване човек, по-малките съответно по-малко време, по-големите повече. А как се прави основата, тези пръчки? Как се... Приплитам три пръчки. Може ли да покажете от тези? Три пръчки. Така се слагат. Като е желателно се подбират с еднакви като диаметър. Също и дължината трябва допълнително да се изрежи и с клечица вече започва самото приплитане, както ви казах, отгоре-отдолу. Там е малко по-сложно, защото трябва доста задържане, докато се започне. А има ли значение през кой сезон са откъснати тези вейки? Дали през пролета е по-добре, дали през лятото? Това няма значение, но през зимата няма как да стане, тъй като са сухи клонките и са чупливи. Иначе през целия пролет, но лято, есен може да се прави. Сега следват няколко минути, в които ще ви припомним загадката за август. И този път имаме един много конкретен въпрос към вас. Чуйте го! За коя етнографска област на България е характерна кабагайдата? В коя част на родината ни е разпространена кабагайдата? На този въпрос очакваме много верни отговори. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27, за детско фолклорно предаване, Изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е изворчето@abv.bg. Крайният срок е до края на месец август. Oh, me.
ще ви помоля да се представите. Ние сме формация за автентичен фолклор Куклици и това са част от солистите на формацията, които днес взеха участие във вашия прекрасен фестивал международен. Казвам се Румен Монев, корепетитор съм на формация Куклици. Виждаме различни костюми тук. Това означава, че пеете песни от различни области на България. Точно така. Нашите деца изпълняват песни от всички региони на страната и съответно, когато изпълняват определена област, те със сигурност са облечени и в областта, която представят. Как решавате, кое дете от коя област да изпълнява песни? Еми, това го решава вокалният педагог, колежката Вили Щерева, според възможностите на детето. Да. Вие като човек, който и твори, какво според вас грабва децата? Как успявате да задържите вниманието им, че и да ги накарате да пеят по този начин? Ами аз не мога да ги накарам да пеят по този начин. За мен най-важното е мелодията и музиката, която пишем, да е достъпна за тях най-вече. Да е нещо по-мелодично, нещо... Което да им допада. Да, което най-вече да им допада. И тогава те лесно приемат. Доста неща вече съм написал за тях. Как минава творческия процес? Как идва идеята? Идеята идва взаимно. Идеята идва от вокалния педагог. Аз вече така дооформям нещата и така. Разкажете ни за работата си с тези деца. Колко са? Казахте, че това са само част от Куклици. Да, в момента формацията наброява 45 деца, които, между които има и момичета, и момчета. В момента виждаме един представител, нали, на мъжката част, Павел. Децата са в различна възраст, от най-мънички, от 4 годишни до 15 годишни в момента. През цялото време те се занимават два пъти седмично в Общински детски комплекс Пловдив, в формацията, която всъщност представляваме. А защо избрахте да изпълняват точно такъв автентичен фолклор? Ами защото това е специалността, с която аз се занимавам и това, което мога да им предам като мой опит, като мои певчески възможности, това е мой ресор, това е моето разбиране, това е моя така идея като цяло да създадем първо тая формация и точно с фолклор да занимаваме децата. А защо Куклици? Куклици, защото са хубави и прекрасни като кукли. Идвате за втори път на този шампионат, нали така? Да, и сме много очаровани от организацията, която имате вие, от реда, в който децата съвсем спокойно успяват да намерят своето място, съвсем спокойно биват озвучени, чуват своята музика, знаят реда си. Изобщо организацията ви е на много, много добро ниво. Поздравявам ви за което. Благодаря. Деца, доволни ли сте от наградите? Да! Обещавате ли до година пак да се видим? Да! Временно.
Налага се да ви кажем довиждане. Това няма как да го избегнем, но затова днешния финал ще бъде страхотен. Завършваме с Дунавски танц. От нас довиждане. До среща след седмица.